Младост е кодовата дума за този фестивал на идващите поколения в световната киноиндустрия. Хората, които правят първите си професионални заявки, хората, които бележат път към утрешното време в киното. 85% от състезаващите се филми са премиерни за България, а 30% от тях ще имат своята световна премиера в Двореца. Срещу оспорваното състезание стои общ награден фонд от 10 000 евро. Съблазнително предизвикателство, каквото се оказва и филмът "Татко снима мръсни филми", с който се откри фестивала. Още в самото начало, за хората, които не са гледали филма и не знаят за какво става въпрос в него, Стивън Апостолов всъщност избягва от България края на 40-те години. В живота му са намесени много теми, освен мръсните филми, които той е снимал. Има политика, има семейството му. Въобще филма надскача темата за секса, но е една от кукичките, които използваме, за да привлечем вниманието на зрителите.